Здравейте хора, играя League of Legends. Опа, малко ми лагва в началото, но ще го правя после. И, значи, аз съм мидъл с Зайра. Не си мислите за руните ми, 11 лева съм в Норт Америка. Ето ги тимовете, мисля, че Блицкранга е българи, Мастерито и Джинкса. Да, може би са това, не знам, не ме интересува. Зайра не съм много добър с нея. Какво друго? Да, нашия тим. Както би трябвало да бъде, соло топ джунгъл. Може да не коментирам как трябва смисъл да съм съсредоточен. Да мисля за играта. Лек се обърках така. О да, Блицкранга. Денс. Трябва да щупи ларда. Сега пак никой няма да вземе, дори джунгъла не взел такова. Баща. Та сега ще го стилни. Бас важно. Летя, где стои, бе? Абе, мой не са, бе. Мама, че и басните. Опа, сори, че псува малко. Да, и не малко. Все пак на то трябва да помагам. И гледай го ще пукне. Баш ти тъпотията, човек. Мале, довали ти да филма в първия си клип, бе. Просто тя. Как и да е. Нека се разточа върху играта. И носа нервя, значи... Как ще му взема буто, бе? Може лек да лагва, сори. Махти, фейл. Айде, още един фейл. Те с Барби го... смачкаха. Не. Добре. Мислех, мумото наистина, как се кажеш, ваната трябва му буду. Къде бе, пич? Той бая ма източи. Заради Red Buff. Така, забрах да вардам, де. Моя си е грешката. Това на кой друг? Гаджо. Между другото, кой на... ние сме направили в разбуда. Това е добре. Сигурно Шиваната, да. Да, тя го направи като биеше с Нидъри. Да, то какво си мисли, бе? Да му и... Майката. Сори, че псувам. Още се нервя за буто. Сега, докато ме убие с буто, просто няма се го простя. Не, начало. Тази Зара изобщо не умея както трябва. Сори. Супой. То трябва да умре просто и... няма начин. И умира. Бам!
Basic Knight и без Ghost. Идеално. Я всъщност... Аз така мога да си сложа ларчета, бе. Идеално. Ще сложа 2 ларда само. В смисъл такива пъки. Стенца. Не знам за колко време са и няма чета се. Абонирайте се, ако ви харесва клипа. Това не е първия клип. Да, и ще играя с доста други. В смисъл, ние сме 3, може би 4, за четвъртия не се знае. Но сега просто няма никой с мен. Реших да поснимам. Главно клиповете мислим да са на Warcraft. Или на Лига, или на Warcraft. Ама аз си мисля за Warcraft по-добре. То спич не го видях. И бах ти заспали деца. Какво? Браво. Да, стена грозно. Тук се получи идеално просто. Лесно се фарми с този герой. Не че е много фарм с сравнение с Шиваната, примерно. Само 10 моделя да има. Той какво си е купил? Стана го. Не, как се ползва той нещо, бе? И бах ти усмейта, че. Не. Сега мисля, че знам какво ще направи. Той не ми е пускал ултимейта и ще ме вземе с първа и ут. Добре, стана така. Убил го. 2-0-2 сам. Мисля, че тая игра имаме шанс да я спечелим. Така. Да, казайте кой герой да си купя. В смисъл, ще кажа кой герой да играя, но няма много герои. Малко ли съм. Купил съм за сега Пантеон, Тристана, Алистар. В смисъл Тристана и Алистар си ги взех безплатни с скин. Ако искате, ще ви кажа откъде да си ги вземете. Зайра е фривик. Какво друго съм си взел? Мисля, че само е това. И там героите от 450 всичките. Нищо кой знае какво. What? Секунда. Той на мен ли ще го даде? Да. Добър джангор имаме. Ако беше някой друг за Бубъфа, дед без да искам го гостюнах, може би щеше да стадне. What the fuck? Той доста димично бе. Имам повече клапи от него, Magic Resist има повече от мене и армор малко повече. Но няма на... Не. Много дими, човек. Но все пак Вейгар, какво да се очаква от Вейгар? След да си купя Зиро или там ако някой интересен герой кажеш. Без такива като Дариус, защото не са интересни. Добре, хилнах се до някъде. Оп. Минянче. Така, сега. Ще направя ето така. Да имам нещо като лард. Опа. Нищо мишката се обутнах без да искам. Какво?
Не е хубаво са в видеото се. То никой не е хубаво да се в видео. Така малко да пиня. Така, още не съм умирал. После не съм си го използвал. Защото е като умреш. Знаеш, като умра и за тя, които не знаят, като умра и мога да стрелна една стреличка, която би доста демидж. И това. И така мога да умра за кил. Което те нищо не го знаят. What? Какво правиш, пич? Сега ще демонстрирам ултимейта. Не ултимейта, а пасиво. Те, умрях. Силен е Вейгар. Просто ти не може да се каже, че е слаб. Тая горе как се прави срещу Нидали. Малко АП има Нидали. Чувана така го играе там, да, естествено. Долу са еднакви, смисъл. Блиц и Блиц и Джинкс и Джинкс. Нашата Джинкс е 0-2. What the fuck. Малко да го издразня. Вече е 1-2. Видял? Но той Блица взима кило. Хоп. Хоп. И хоп. И чакай да пингна. Така, хилт реген, мана регена само се взела 32, добре. Фейлвам. И ако бях го стъмнал, как ще го наточа? Да. Бах ти демидж. Той лутна ли ма всъщност? Не знам. Не забелязах. Да мало това. Хубаво. Слаб съм. А какво прави? Не мога. Ти си ласката. О, да. Фак. Добре, ще го взема ли? Да. Сега ще се купя това. Между другото вика, че това служи като нещо като булбов, ама... Не знам. Сигурно. Колко мана ръги няма аз? 53. 33. Какво? И се бяха 50. Така.
Тот трапчу имам да ма не. Между другото, ако някой иска да играе с нас, мисля, сега само аз няма с него си ни приятели. Ако иска да играе с нас, да пише. Няма проблем. Хоп, така. Той Magic Crazy си купува пича. Той аз я малко. От какво имам, бе? What the fuck? Че? А, да. Чашка. Какви ги върча? Оп, оп, оп. То с нямаше ли да ганква? Вау. Кейф ма как ганква момento. Бум. Омага, Джинкс. Ой, Джинкса не зи. Омага, аз съм гледал тя, ты Джинкс. Че? Да. Да. Бах ти тому, какъв този вейгар. И... Тут пак кой иска, бе? Просто, блиц. Куда правиш? След да направи нещо, ама... Той... Банши. Къде е Банши? Тук как изглеждаш, бе? Аз не съм играл доста време. Банши, ето. Да, още малко горе. Ще чакам 10 голд. Да си купя това. 5, 4, 3, 2, 1, опа. Те още 2000 пари трябва да се вря. Да малко го поне да каунтвам този Вейгар с Банши. Едва ли ще е много лесно? Поне да го мислам с втора. Или първа, или дори ултимейта мога мисля. На Банши. Аз вечам бая Magic Resist. Кой? Така, не успях да остана. Худ, какво се зареди? Сигурно не съм правил демидж примерно. Добре, бягай му. Браво на тима. Хоп. Ще мога малко да бутна. Ти да пробвам нещо. Мисля си, че бил по тауър, ама явно не. Само гадалките. Ще забравям за това тауър. Ти Вейгара е жив. Да пробвам да бутна. Да, пич, махай се. Или умираш. И ще умра ли? Ще умра ли не? Бол. Те, сега. Какво да направим? Вместо бананче... Ще направите това. Защото видях, че вече го убия.
Е, леко лъкнах се, ама нищо. Не пречи. Добре, тя забута. Избягай. Глежу. Малумник. Съжалявам, ако дишам на микрофона. Някой път просто не се усеща. А то не знали, че не им би демидж. Се убием, а тут едно хелт им би. Така, най-шутил. О, знаете ли какво ще направя? Има ли бутон? Не. Браво, бе. Добре сме. Те сега ще пробвам да убия Вейгара. Ето го. Какво правиш, пич? Само ако бяхте му видяли флаша. В смисъл, вие сте го видели. Така, сега. Крайно време е да се направя бутушите. Ще си ги направя за Мейдж Крест. Срещу Вейгара. Да. С игра мисля, че ще спечелим. Те имат само 4 кила 2 от мене. Дето съм много прост. Изкачам. От Джинкса и от Блицкранга. Супер игра от шибаната бая фарм. Не че аз имам малко, де. 123. Дракона още не сме правили, ама нищо, то не пречи. Ще да му помогна малко. Защото е пич. О, той този банч. Банши. Бать. Нищо. Сега махнува. Имам още 25 секунди да го бия. Докато не заради банч. Между другото, ако се чуете за пинга, това е защото играя все пак в Норд Америка. При протата. Какво прави сега? Вече Димич не ми би. Може да се фариме спокойно. Какво стана? Той този ган получил. Само Нюта е. Той няма ми. Добре. Хоп, няма банче. Хоп, стънче. Хоп. Аре, вземе този Димич. Хи, нашите до дебутнали. Добре, Джинкс. Да, вай. Ако бях останал, ще да стане готин. И умрях.
Да, куда нам брать осталось? Ультимейт. Хоп. Все, до сих пор 25 голд. Все. Това ще го продам. Ще почна да си правя маската. Способно. Чай. Щуп. Те са били двама. Вижте, двама са другите са левнали. И това вижте за този първи епизод.